Здравейте хора! Днеска играем в Лъч МЦ и да, това са евентите, сега май 8:30. Това е първият евент в сървъра тази вечер и да, те смятат някакви тук тъпи айтами, да. IP за сървър ще има в описанието и да. Да. И като цяло, нека да минем евентите. Да, ето мятат айтъм, аз тук. Сега ще ви се обясня. Някаква каска. Не я взех. Нищо не взех. Абе, защо? Къде изчезнаха айтъмите? Аре... Нищо ли не взех? Аре, защо аз винаги върви? Злато! Да, ето ги. Те чупят тук. Да. Абе, нищо не взех. Аре, чупи. Сериозно. Да. Кой искам да взема сега? Фак. Кога ще мятат сетове? Сум да чупят често с... Аре, чупете! Да, някакво такова. Най-сетно не узовим. Аре, чупи, човей! Нищо не взеха. Отново си. Искам да взема батъл. Да, куби. Enchanting куби, то с XP. Да, този епизод няма да е кой знае колко специален. Просто ще изкарам евента. Следващия клип ще е в PvP, мисля, че. Да, или на Survivor по месецата, не знам. Само ще е по-хубаво да вече да чупят, защото... Окей, защо мога да взема тъпи неща? Взех някакъв меч. Някакъв тъп меч. Нищо ли не взех? Ето тъй ще се подредят тук айтемите, тъй като взема нещо да го видя. Шит. Чупят ли вече тук? Да. Нищо не взех. Тоест, изобщо тук е... То смятам глупостите. Това после ще го продам, че имам сега доста пари. Да, това исках. Накрая малко. Левел. Никак. Аре, мятай! Кой е този? Така. Ти. Да. Малко лево. Тук го мятате, аз къде съм. Да, може малко да насичам на моменти, но класно. Само не казвай, че взех някакво тъпо право и някакво тъпо пата. What the fuck?
Някакви... Нищо. Шит. Тъпко. О, аре, кога ще мятат сетове? О, сетове. Аз не ще се. Взех нещо. И да. О, да, супер. О, искам да взема поне един сет. What the fuck. Супер. Нека си го ставя тук. Откакто... О, да. Откъде сте? О, да. Общо нищо не взех. Някакво такова. О, супер. Не взех един сет. Глупости. Схвърлям в момента глупостите, тъй като... Пак ли си го взех съвърно? И това не ми трябва, и това не ми трябва. Вау. О, тук е холивудски лак. Аре, нищо... Супер. Това не ми трябва. Също не ми трябваше ми коптите. Тук някакъв семята, тук пък слово да игра. Да. Shit down. Ари! О, тук ми е празен чест. Нека си остане глупости. О! Нека да вземем тук. О, спид. Тактика. Общата. Кози? Нищо. Тука съм! Дълник. Окей. Нищо не взех. Този е вин. Dark Master, знаеш, тази работа тя снима. Dark Master, значи тази работа, че той снима клип. Аз съм обратно. Если... Да, нищо не взех. Да, мисля това да е за този клип. Надявам се да ви харесал. Нищо не прави, да. Но в следващия епизод обещавам ви, че ще има PvP. И да. Като цяло това беше само да ви представя евента. Вау! Всъщност видите, когато ходя там, малко се едно. Так, яко е. За какво беше тази полфунга? Някой сега ще умре. Да. О, да. И това е за този клип. Да, няма да го повтарям. И до скоро.